Ей, тия смашипки нищо не пускат. Сержант Апостолов, не виждаш ли, че идва кола? Спря! Ударих ми серията! Стой, не мърди! Тези защо ли спряха? Закъсняваме за погребението. Поч, писта! Добър ден, комисар Галин. Представи се. И сержант Апостолов. Поискай документи. Документи за проверка, моля. Ето ви един документ, че бързаме много. Мале, и днеска много щедро. Как много щедро ти подкупи ли взимаш, бе? Не, началник, не, обърках се. Не се объркал, синко. Всеки път, като ме спре, ми взима пари. Я, пешоно. Сега вече чашата преля. Краката на тила. Ама ние началник, Ти този! арестуван си. Полицай, господин! Ето, носи пари в сак. Сега върни книжка. Тос пък. Сега вече го загази. Ама ние ще върнеш. Но той се обясняваш по частъка. И сега какво прави сак този? Чичо, дай някой лепе. Ето, вътре милиони лева. Чао, хабиби. Сега ще се купя нов кона. Ботко, спря! Бразилец, ти вземи сака, аз ще се погрижа за него. Холебо. Отче наш, който са небесата, още една душа напусна този свят. Бразилец, колко пари има в сака? А пистоди се канат. Уоо.